Невъзможно. Какво е това? О, това? Това е Праймекс за контуриране на тялото и стягане на кожата преди и след снимки. Няма начин. Трябва да е фотошоп. Ха! Виждаш ли ситния шрифт? Така е. Истински пациенти, истински снимки. Здравей! Не те ли познавам от фитнеса? Не, никога не съм ходила на фитнес, но планирам да ходя на Крав Мага. Кето, елате вземете своето палео, периодично гладуване. Не, нямам специална диета. Със сигурност е инвазивна. Технологията на Alma Primex е неинвазивна и всъщност е много безопасна. Ето, виждаш ли? Колко време ти отне да се подготвиш за лятото? Вау, ти си перфектна! Но Primex е много бърз. Само няколко 20-минутни процедури за невероятни резултати в рамките на един месец. Искам го. Разбира се, всеки заслужава Primex тяло. Ами ти? Alma Primex усъвършенства всяко тяло. Гаделичка що е.